Шерлок Холмс. Верен отговор. Героят на този актьор спасява света във филма Зета световна война. Пит. Том Круз. Грешка, да. Пит. Кой е режисьор на филма Апокалипсис сега? Франсис Форд Копола. Верен отговор. Спътници на коя планета са Фобос и Деймос? На Юпитер. Грешка, на Марс. В коя държава са извършили престъпленията от серийния убиец Зодиак? В Щатите. Верен отговор. Кой автор?